здравейте, потребители на VBOX 7 YouTube, аз съм Ste458. В този видеоурок реших да ви покажа как да направите играта GTA San Andreas на български език. Така, като за начало ще трябва да се дръпнете един пач от интернет. Така, ето го пача, ще го сложа в описанието на клипа. Така, няма да го тегля, защото го имам. След това, като ви се изтегли, ето какво представлява. Ето това е папката. Така, влизате в нея и има три програмки. Data, Modules и Text. Копирате ги, влизате в директорията на играта ви и ги поставяте тук. И цъкате направи това с всички елементи, да, и цъкате заместване. Ако не ги заместите, няма да ви стане. И сега просто трябва да влезем в играта. Сега ще ви покажа, ще паузирам клипа, за да мога да влеза с Camtasia да снимам. С фрапса, извините, защото в момента снимам с Camtasia и ще видим след малко. И ето ми тук, вече съм в играта, както виждате тръгва по различен начин. Момент само да влезна и ще ви... Така, само да зареди малко. И ето, влизате на Options, отдолу на Language и избирате Bulgarian. И ето вече играта ви е на български език. Няма да влизам, защото няма смисъл, ето сами се уверите. Пак казвам, ще има линк в клипа, как да свалите, откъде да свалите по-точно този пак. И до скоро.